своите награди. Поздравени съответно от Кико и Жорте Нафио. Остави, че не можеш да взима тежката и не можеш да изкохерния. Преминаваме към четвъртото място. Ти не ставаш, дей, омай. Ясно на всички, това е отбора на спартаците, Огърчин. Да поляде се спартаците. Въпреки уникалното представяне, включително и на дупите на мнозина, това включително и на вратаря. Остава се на четвърто място, но важното е, че ще приберете достатъчно количество от бира, след като слезете от сцената. Много достойно представяне от вас в този турнир. И поздравления и за коректната игра. Отидеме за снимка спартаците Огърчин. Четвърто място в крайното класиране в полуфиналния турнир Каменица Фенкопа Габрово 2.16. Прибирайте бирата. Третото място те си го извоюваха след дуспи, след като успяха да се наложат именно над лилавите спартаци, които току-що слязаха от сцената, за да отстъпят място на ВМВ Севлиево. Заповядайте, къде сте? ВМВ Севлиево, очаквам целият отбор, който е дойде, остава без бира. Разпределя се само тези, които са тук. Ето това е отбора на ВМВ Севлиево. Трето място в крайното класиране, наложиха се в изпълнение на дупи над спартаците, Колесовича, беше 3-2. Но това вече са подробности и този матч остана в историята. И вие позирате за снимка. Сърдечно ви благодарим и на вас. Също и за качествените двобои, които изнесохте. Тактически много грамотен отбор. Играхте изключително задружно. Второто място е за вече бившия шампион. Но да го аплодираме каталонците Кирчево, които на всичко отгоре са отбор дарител. Тъй като реализираха най-много голове в рамките на турнира, полуфиналния такъв Каменица Фенкопа Габрово 2016. Напомени, които се качват на сцената. Ясно е, загубиха финалният блъсък минимално, но достатъчно за шампиона българи. Така че каталонците Кирчево остават на второ място. И този отбор тази година няма да може да играе на националните финали в Пловдив. Като сте Кирчево, които определено са и отбора, който най-дълго владя топката пред целия турнир, освен че вкараха най-много голове. И сега дойде ред да питам, кой сега е номер едно? Кой сега е номер едно? А вие сте Русен Туджаров Анджеджаров, Иван Михайлов Засия, Даниел Ников Магиосника, Даниел Ушенев Славоракис, Вангел Яков Македонски Осиган, Жоро Ватов Гопето, Юлиан Пасов Лудия, Тодор Цепков Безграничния, Юрден Канеканов, Коефенди, Ивано Иванов Кантона. Това е шампиона отбора на НФК Българи! Това е най-важният момент, в който Кико
шампион, Лацио на НДК Кремен. Благодаря ви още веднъж. От това на точка на регионалните полуфинали. И този пред на НДК шампион, завършваме с още на цяло и пощаване. Първият уикенд на етапи. Националните финали. Къде ходим? Тук интервюто.